Това е последната и най-екстремна част на Дяволската пътека и мост. Предстои след малко слизане по най-стръмните стълби, но тук сега са открили една площадка, която дава възможност да се види цялото даре. Естествено с нужното внимание, защото е доста отвесна и неприятна, обаче пък доста красива. Както се казва, неземна красота. Сега ще отидем към стълбичките да ги снимаме отгоре, ако се виждат. И след това ще поемем лека по лека по тях. Малко е хлъзгаво, но тази влажност пък дава възможност водопадите да са в пълния си блясък. Така, ето го надолу слизането, което предстои. Доста е високо, не е за всеки. Това, което се показва сега, е скритият водопад. И така.